Bayağı dikkatli. Kaça falan tabii. Nahlap. Nahlap. Ето, значи тук на хляб се фащат риба кебабче, така ли? Да, това е най-разпространената риба с кръст, само да крилете, да внимаваме. Да, да. Явно е доста честна. Ам тази кукичка не ли наранява много? Ими, не, тя ще пържи после. Значи, вие пържите рибките и ги ядете, така? Да, първо ги убивам. Изваждам вътрешностите им, след което, да. Докато е жива, я слагам в врящо олио. Ужас. Много са мазните с риби. Вашите родители какво мислят за това нещо? Нямам родители. Нямате родители? Избягаха ли от вас? От тогава идвам тук да ловя риба кебабче. Вече 30 години. Да, разбирам. 30 години ядете риба с кебабче, така ли? Не с риба кебабче. Има и риба кюфте, но тя се лови на чесън. Е, такова не бяхме чували. Ама аз нямам чесън, имам само хляб. Да. Ето там можете да забележите един пасаж от риба-рибарца. Да, да, мисля, че ги виждам. Червеноглавата гурголица се храни. Ехе! Дигне зъб малко по-нагоре. Нагоре 500 метра вляво. Аха. Ма не са много гостоприемни. Варят се ракията ми. А виждам, че имат генератор. Имат генератор на ултрасредни вълни.